Здравейте, Видибокс! Това съм аз iBizy. Това е втори епизод на Minecraft World на жар. И гледах един клип, преди да снимам. И той е тук долу, на къщата. И тук горе има една тайна стаечка. В нея има всичките глупости, 36 диаманта. И сега ще видите, че... Чакайте. Ето, не съм читвал изобщо. Чакайте, защото нещо ми лагва. Ето, прави се. Ето, вижте. Копая се надолу, нали? И вижте, че съм си в къщата. Ето. Миналия епизод, нали, се бъгна. Забравих да натисна рекорд да саунд и си направих легло също. Намерих още диаманти в мината. То там човек, където си беше създал мапа, си ги беше сложил, нали? За да има да се развиеш. И ето, значи, оставам си тези глупости. Ето, всичко си оставам на всеки случай. Даже храната си оставам. Да, в този епизод ще правя апдейт по фермата ми. Чакайте, нещо ми лагва. Не знам за какво. Ето, сега го прави се. Какво ще правих сега? 3 кол. То ми трябва едно кол. Писна. Е така. И 3 айрон блока. Да, е така. И да си направя една кофа. Да си направя апдейт по фермата. Значи долу е дънжена, ама така мината не ми харесва. И другия епизод ще я правя малко. Аре, пече се. Значи, тази стаечка никога нямаше да се сета да отида горе. Добре, че гледах клипа. Така, да ям. И първо да спя. Направи го леглото в миналия епизод. Така, ето. Това се изпекло вече. Ето. Крафтинг тейбъл. Чакайте. Сега. Тук съм. Нещо ми се бъгна мишката. Сега да си направя една кофа. И да си направя апдейт по тъпата ферма. Сори, този епизод има лак. Чупята и сидове. Този епизод има лак. Не знам защо. Ама другия епизод ще си го оправя. Ребе. Ето. Така. Малко ще е градинката. Е така. Нещо ми лагва. Следващия епизод ви казвам, че няма да има лаг. Така. Ето. Сега трябва да си взема едно хол. Едно нещо е. Аз имах някъде. Мале, ако не ще направя.
беше от какво? Ето го, аз го намерих. От дърво е. Имам и диамант, но не ми трябва. Така. Чакайте. Е така. Е така. Това ще е градинката. Тук какво ще правим? Но тук още не знам. Сега ще отидем до другия остров. Сега ако умръш съм някакъв гей. Защото с този лак е вероятно да умра. Аре бе. Ще разкопая малко. Мисля, че трябва да има спонж. Освен така. До тук стигнах. Аре. Не, там няма да ходя. Не знам какво да правя. Сега чакайте малко. Да се направя на фар. Да видя къде има отстроени. Всъщност на фар не ми лагва като снимам. Ще снимам на фар. И там има. Айде почвам да отивам. Ще падна и ще съм тук. Да, ще отида до там. Мисля да спирам клипа, защото миналият епизод стана 15 минути. И просто не ми се коментираше. После реших да направя нов и както ви казах, забравих да сложа тикчето на рекорд саунд и сещате се. Така. Така. Там има дънжън сигурно. Сега ще отида до това дърво. Надявам се да не падна. Така. Надявам се да ме чувате добре. 14 левел съм. Добре. Имам доста айрон, това също е добре. Имам и доста даймонд, това също е добре. Е така. Стига бе, той е лак. И да умра с тези айтеми не ми е важно, защото няма много айтеми. Някой епизод мога да си направя, с някой епизод да е една enchanting table. Един enchanting table да е. Ще да падна с този лак. Лагва ми, защото играя на фар. Но ще се направя на нормал. На шорт вижда ли се там? Ако се вижда на шорт, нищо не се вижда. Шанс. Не тайни бе.
трябва да се играе на фара, не на нормал става. Надявам се, клипа ви е харесал. До следващия път. До следващия път.